Моето училище се намира на едно красиво и спокойно местенце, недалеч от центъра на град Своге. Връх грохотен бди над него, а зеленината на просторния училищен двор го е приютила в топла прегръдка. Сградата на големите е кацнала на високо и сякаш се усмихва на малката сграда, където учат учениците от начален курс. Усмихва се и я вика: „Ела при мен!“ Обичам моето училище. Помня, когато пристъпих прага му за пръв път. Денят беше слънчев, имаше много хора и много цветя, но ние бяхме най-важни. Всички гледаха нас, радваха ни се, снимаха ни. Вече бях част от моя клас. Обичах учителката си. Тя беше внимателна и търпелива. Научи ни на едни от най-важните неща в живота на човека. Да четем и да пишем, да държим един на друг, да се подкрепяме и зачитаме взаимно, да уважаваме хората около нас. Така неусетно, ден след ден, отлетяха 4 години. Гледах по-малките и се чувствах пораснал. Нямах търпение да отида в горната сграда, при големите. Беше ми мъчно само за моята учителка. Аз пък тъгувах и по мажоретния състав, и по класната ни стая. Тъжно ми беше дори и за игрището и компютърния кабинет. Но когато дойдох тук и влезнах в новата ни класна стая, бях очарована. И тя и всички останали стаи бяха нови, чисти и светли. Очакваха ни не един, а 4 компютърни кабинета. Гледах как учениците от начален курс се отправят към малкия физкултурен салон, където доскоро играехме ние. Сега нашите часове по физкултура се провеждат в големия салон, а когато е топло на игрищата отвън. Обичам спортните турнири в училище. Когато момчетата играят в футбол, ние ги подкрепяме, а те подкрепят нас, когато играем народна топка. Толкова е вълнуващо. Включват се всички класове, от пети до гимназистите. Аз дойдох тук в 6-ти клас и пътувам, защото в моето село няма училище. Това обаче не е проблем, защото всяка сутрин за децата като мен има специален транспорт. С училищния автобус често провеждаме екскурзии, посещаваме представления и кинопрожекции в София.
Аз искам да науча английски език и да придобия компютърна грамотност. Това беше причина да продължа средното си образование в СОУ Иван Вазов, защото моето училище дава солидна подготовка в тази насока. Смятам, че тези познания са задължителни в съвременния глобален свят, а и се убедих, че завършилите нашето училище имат самочувствие на знаещи и можещи хора, които продължават образованието си във висши учебни заведения в България и чужбина. Освен това, нашите учители са отлични специалисти, които откликват с готовност, когато имаме нужда от помощ или съвет. Предимство за нас е, че част от часовете по език се провеждат от доброволец от Корпуса на мира. Това дава възможност за общуване с носител на езика, позволява ни да се докоснем до друга култура, да научим много за живота в другите страни по света. Мен, освен любовта към езика, в училището ме задържи влечението към театър. Мечтая един ден да изляза на голямата сцена. Вярвам, че това ще се случи и с радост се включвам в представленията на училищната театрална работилница Чудаци. Харесват ми и останалите училищни инициативи, които са свързани с взаимопомощ, екология, приложно изкуство, спорт. Харесва ми, че в училище цари дух на толерантност и уважение. Чувствам се на мястото си. Обичам моето училище.